Край на мощните прахосмукачки. От днес във всички европейски страни се забранява продажбата и вносът на уреди с мощност над 1600 вата. Директивата е с цел да се пести енергия, тъй като според Европейската комисия най-търсените на пазара прахосмукачки са между 2200 и 2300 вата. Още по темата от Петър Нанев. Добър вечер. Да, точно така. От 1 септември продажбата на прахосмукачки с мощност над 1600 вата е вече забранена в Европейския съюз. Каква е идеята на това нещо? Целта е спестяване на енергия. Тоест, с 1600 ватова прахосмукачка да можем да спестяваме повече енергия, тъй като по-мощните прахосмукачки логично харчат и изразходват много повече енергия. Но сега новите производители са разработили и различни системи, не използвани до сега в прахосмукачките, с които да компенсират. Колкото по-малко мощност изразходва една прахосмукачка, тя да има така достатъчно смукателна сила, за да не може да се усети разликата, да речем, от една прахосмукачка 2000 вата и от една 1600 вата, каквато държа аз в ръцете си. Още мотиви за и против в следващия репортаж. Повечето потребители недоволстват от новата евродиректива. Семейство Иванови са едни от тях. Затова и решават да си купят по-мощна прахосмукачка, докато все още имат тази възможност. Винаги мощността е водеща. Мисля, че повече вата по-добре чиста. Въпреки новото европейско изискване, пазара не отчита бум в търсенето на мощни прахосмукачки. А търговците на техника успокояват, че последните модели прахосмукачки са съобразени с изискванията за спестяване на енергия, но са дори с по-голяма ефективност. В крайна сметка клиента ще постига същия ефект с доста по-малко изконсумирано електричество. Системите в новите модели прахосмукачки ще доведат обаче до повишаване на тяхната цена с между 50 и 100 лева. Мариан Стоев има фирма за професионално почистване. Категоричен е, че няма как да свърши качествено работата си с машина под 2000 вата. И ако имам прахосмукачка с мощност, да речем 1400 или до 1600 вата, едно действие трябва да го повторя 2 пъти, което означава 2 пъти повече време на тази машина в мрежата. Освен пестене на енергия, новата директива за електроуредите цели и да се намали праха, който се връща обратно във въздуха. На финала искам да ви успокоя, ако ви предстои купуване на прахосмукачка и макар че забраната е влязла от 1 септември, от всички магазини за продажба на техника успокоиха, че имат право и продажбата е разрешена на прахосмукачки над 1600 вата до изчерпване на количествата им в складовете. В магазина, в който ние се намираме, например, има предостатъчно от тези модели. Колеги. Петър Нанев, благодарим ти.